Добре дошли в Велико Търново, България. Някога гордата столица на Второто българско царство, днес очарователна туристическа дестинация, известна с богатата си история, оживени механи и ресторанти. Но това не е всичко. В Велико Търново се намира и Екстра Пак ООД, най-голямата компания за опаковки за търговски обекти в България, специализирана в създаването на рекламни пазарски чанти от хартия, текстил и рециклирана или биоразградима пластмаса. Наемайки над 700 души в 4 фабрики и съвместна инвестиция в 5-та, Екстра Пак ООД гордо стои в челните редици на опаковъчната индустрия, поддържайки високи стандарти за качество и устойчивост. Нашият ангажимент за качество и устойчивост е сертифициран по международни стандарти, включително Blue Angel на Германия за продукти, направени от 80% плюс рециклирана пластмаса след употреба. Нашият процес започва с пристигането на висококачествени полимерни гранули, избрани от най-реномираните световно признати производители. Тези гранули, първични, рециклирани или биокомпостируеми, са първата стъпка в нашето пътуване за създаване на изключителни опаковки. След това тези гранули се подават щателно в нашите модерни линии за екструдиране на филми. С екструдери за еднослойно и трислойно раздуто фолио, способни да произвеждат фолия с ширина до 2,6 метра, ние гарантираме гъвкавост в нашия производствен процес. След като филмът е направен, е време за флексопечат, процес, който вдъхва живот на нашите опаковки. Нашите чанти и куриерски пликове се произвеждат в много конфигурации с различни дръжки и отвори, опции за залепващи ленти, капаци, клинове, купони и други. В Екстра Пак качеството не е последваща мисъл. То е интегрирано във всяка стъпка от нашия производствен процес. От Велико Търново тези чанти тръгват на пътешествие из Европа, достигайки до търговски и логистични мрежи на длъж и на шир. Благодарение на членството на България в Европейския съюз, ние осигуряваме безпроблемни и безмитни доставки до всички страни членки. Направихме го още по-лесно за вас. С нашата онлайн система можете да персонализирате параметрите на чантата си, да посочите количество, да създадете адрес за доставка и да получите незабавна оферта. Всичко това с едно натискане на бутон. Нашите клиенти не получават просто чанта. Те получават уникален, красив и издръжлив продукт, който оставя траен спомен. Екстра Пак. Съвършенство в изработването на опаковки.